Здравейте на всички! Намирам се в един от най-красивите градове в Северна Италия. Смятам за най-красивия град в Фриули, Венеция и Джулия. Това е Чвидале ди Фриули. Разположен на реката на Тизоне. Един изключително обаятелен град. В момента снимам от най-известното му място, така наречения Дяволски мост, Понте дел Диаволо. Един хубав топъл ден, доста облачен, около 17 градуса температурата. Събота, 19 април 2025, денят преди Възкресение Христово. Ето го моста. Аз съм в историческия център. Сега ще мина на другия бряг на реката, да няма двойствен смисъл. След много ще ви кажа за другия бряг, ако не забравя откъде идва тая приказка. И виждаме тая невероятна красота. И тук има една много красива сграда. Искам да ви я покажа. Но като цяло, центро историкото е много хубаво. Чвидале се намира на около 15 км от Удине. В провинцията е на град Удине. И на около 7 км от границата с Словения. Тоест аз съм почти вече в словенско. Тук има много словенци. Чува се наша реч. Даже влизах в една аптека, която е такава историческа. И се оказа, че аптекаря, фармацевта е полу-словенец, полу-италианец. Първо говорихме на италиански, но след това обърнахме на словено-български. Той е идвал в Пловдив. Каза, че това е един изключително красив град. После с една жена се заприказвах на улицата, да я питам къде е този мост, на който съм в момента. И тя, като й казах, че съм българин, веднага почна да говори за Пловдив, колко е невероятно красив. Сега ще обърна малко камерата, да не изглежда толкова анонимно. Здравейте! В този хубав слънчев ден. Здравейте от Чвидале. Тук има изключително красиви църкви. Ето виждате кулата на Дуомото. Преди малко бях в нея. Не в кулата, в самото Дуомо. И виждате историческия център. Ами, голямо желание имах да го видя, защото една моя много близка италианка е живяла дълго време в Триест. И когато изподелих, че ще идвам в тая област около Великден, тя ми каза обязателно да видя Чвидале. Аз даже бях се резервирал тук да спя за 2 нощи, утре и други ден, но в последствие, както ви казах в видеото си от Удине, се промених плановете, тъй като Чвидале е много близо до Удине. И реших да ида утре в Падова, която не съм ходил никога. Още повече, че Падова е люлката на съвременната анатомия. Там е работил Антонио Везали, белгиеца, който отива и основава първата катедра по анатомия, съвременна, защото най-първата е в Болония. Така че аз утре ще ида в Падова. Ще съм отсетнал на това най-известното място Прато деле Вале. И надявам се да ми хареса, защото аз никога не съм ходил в Падова. Но оттам може би ще направя филм в понеделник. Сега сме в красотата на Чвидале. Сега пак ще мина на отсрещния бряг. Ще обърна камерата наново. Айде, какво да ми гледате, вече нагледахте се. И може би малко ще се върна към центро историкото. Действително трябва да се прави филмите по-стегнати, за да може хората да ги догледат, а не да им ставам отекчаващ. Много красиво. Много. Наистина, с тия накацали къщи по бреговете, с тая зеленина, с тия палми, макар че сме много на север, доста по-на север от България, независимо от това, знаете, че в Италия, казвам го за сетен път, тук мраз не пада зимата, така че
и южните растения оцеляват. Въобще да ви кажа, така мислейки се, идвайки насам, Фриули много ми харесва, наистина. Като област и може би ще концентрирам повече вниманието си върху Северна Италия и върху Североизточна Италия. Може би ще почна да идвам повече насам, също и в Лемарке по-надолу и в Емилия Романия, т.е. така североизточната част на Италия, защото се оказва, че действително е много красиво, но аз за пореден път ще кажа, че аз много по-добре познавам Северна Италия от Южна, макар че говоря с южняшки акцент италиански, макар че съм много ходил в Южна Италия, но все пак Северна Италия е мястото, откъдето аз почнах да посещавам тая страна. Много от любимите ми градове в Италия са в Северна Италия. Мантова ми е любим град. Перуджа е централна, тя е най-централна на Италия. Един от най-любимите ми градове, наистина. Много искам да ида и да ви я снимам. Да направя един дълъг филм за Перуджа. Гледайте каква красива уличка в Центро Сторикото. Ето ще тръгна малко по нея. Да видим тия красиви къщи. И така. Слънцето започна да изгрева. Днеска годая, че по-малко ще има вероятност за валежи. Вчера беше не особено хубаво време. Включително и като ходих в Палма Нова. И така. Тук се гледах в едно меню, защото часа е... Колко е часа? 2:15. Не, 2 часа, извинявам се. Значи в България е 3. Време е малко да хапна. Тук има една приятна таверна и може и да вляза в нея, но и така малко искам да мина още по улицата, да видим какво има, да не изпуснем нещо, което е хубаво. И след това аз да се ориентирам към насъщните неща за човешки организъм. Красив град, много спокоен, има туристи, но не е претъпкано в никакъв случай. Вижте колко е спретнато, колко е чисто. И тук трябва само да видя Темпието Ломбардо, едно много известно място. Може би заедно да го посетиме. Темпието значи малък храм. И може би с това полека-лека да приключвам видеото. Сега аз знам, че не всички мои последователи съвпадат с хората в групата Разходки в Рим. Моите последователи в канала ми, това си е лично мой канал. Но тези, които ме знаят чрез Фейсбук, отново искам да обявя, че аз по така голяма вероятност много скоро време ще напусна Фейсбук или поне тая група. Макар че има много хора, които ме ценят там, но просто ще го напусна, не харесвам Фейсбук. Аз имах така благоразумието известно време да съм блокирал участието си във Фейсбук. Имах неблагоразумието да се върна в него и да се убедя за пореден път, че това не е моето място. Така влизаме в Темпиетото. Трябва да видя платено ли не. Това няма никакво значение да е платено, ще платя, защото това е едно от най-известните места. Пише, че до 13 часа работи, т.е. е затворено и след това от 15 часа пак го отварят. Ето, това е една много стара църква. Поне отвънка може да бъде видяна. Може и да е отворено, защото пише
Днеска сме... Трябва да видя, ето, манастирът на Санта Мария in Valle и Темпието Лонгобардо. Ето е църквата, фасадата и изглежда много добре. Сега ще вляза, ако има вход, ще платя. Ето влизам. Много е хубав входа, защото отдолу седят разкопките. Ето, платено няма никой, не знам. Scusi, faccio un film, posso pagare? È 9 euro per entrare. No. Non si può entrare. Perché 9 euro? Perché è scritto, no, 6, non è 9. 6 euro? Sì. Sì. Cosa posso vedere? Qui è il monastero e tempietto. Monastero e tempietto. Sì. Ma quanto tempo ci vuole? Dipende da lei, una mezz'oretta. Una mezz'oretta, va bene, sì. Ok. Ma posso girare? Sì, perché faccio un film. Non tanto, diciamo. No? Sì o no? Dove? Dentro il monastero non si può. Dipende cosa deve fare. Faccio un film. Possiamo uscire di qua, vero? Sì, certo. Sono un po' di vlogger, diciamo. No, per usare il video per uso non personale serve l'autorizzazione del comune. Ok, quindi non lo faccio più, ma posso fare qualche foto, vero? Le foto sì, Sì. però sempre per uso personale. Sì, certo. Cosa posso fare? Anche il film è per uso personale. No, se lo mette sul blog deve avere l'autorizzazione del comune per poter pubblicare. Ok, posso pagare, signore. Grazie. Io lo spengo tra poco. Sì. Gentilissima. Allora, in fondo al corridoio primo piano c'è la sala video e poi da questa parte a destra, seguendo le frecce, chiesa monastero e tempio. Sì. Il video non mi serve, vorrei vedere le cose, diciamo, vere. Va bene. È a sinistra? No, a destra. Qui a destra. Qui a destra, sì, ok. Grazie. Така, аз свършвам до тук видеото, защото не е желателно да снимам. И така, защото но ще направя снимки вътре и ще ви публикувам. Много ми беше приятно. Поздрави от Чевидале. Аз сега ще видя темпиетото. И до нови срещи. Ваш Ангел.